Може. Пухче. Купай си там. Дейвид. Нищо качеството не е добро сякаш. На снимките и на филма. На филма. На филма не е добро, защото е ниска светлината. Има night mode, ако нощно. Да. Пухча, я се усмихни. Какво стана, бе? Какво стана там, бе? Той не иска да каже р. Диви, рррр! Тя го мъчи да казва ръбе. Искаш ли да го кажеш? И ти? Трябва да му дойде настроение, той сега лази и ти трябва да не погръбче да е.